Здравейте, днес е 16 юли, намираме се в градината и аз мога да ви разкажа как напредваме. Например, ето тези юнаци напредват, като вече са повече от една педия дълги, което е много готино. Следващото нещо, което искам да покажа е, че гроздето расте, има супер много чепки, обаче аз съм го изрязал много накадърно, защото има и такива, които растат буквално върху пътеката. Това по-скоро не се очакваше да се случи. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е моята нова кутия за компост. Вижте, ще правя цяло клипче за нея, в която разказвам как съм я сгубил. Но често казвам, това е към 2 минути, просто ще го лепна на края на това. Тъй че, ето как се получава. Тук е частта, в която в момента ще хвърлям трева и когато поне малко по малко загния, ще я прехвърля от тази страна, за да може да й вкарам въздух и да продължим процеса на гниенето. Така, преминаваме към големите разочарования. С други думи, дюлата, която, както някои от вас спомнят, аз малко се рязах докато косях, което беше голяма грешка. Ей до тук, за момента, това ашладисано клонче, което минава под и над едното срязано, се държи. А пък самата тя е много далеч от това да изсъхнала, тъй че мисля, че спасихме положението. Но всеки опит за нещо води своите щети. Никога не сме 100% успешни. Днеска, без да искам, срязах и това клонче на капината. Върху него имаше малки плодчета, което е голяма града. Аз се надявах, че ще озреят и че ще ги ядем. Обаче сега ще се опитам да го сложа във вода, после в почва и да видим дали ще пусне корени. Все малко ще ви покажа с аронията какво планирам да направя, обаче поне я изчистих. Ейде, тук има доста капини, тъй че няма сме капо. Ейде, това е клончето, което тръгна от земята като малина. От корена тръгна друго растение, което много ме изненада. Капините обикновено пускат дълги клони, както беше този. Те падат в земята и пускат корени от върха. Ейде, тук сме на финала на баклата. Казвам финал, защото тя по принцип не расте в адската жега, която се случва при нас тези дни. Обаче аз я пообрах и доколкото мога да се образя, ще има поне една манча. Не знам дали ще има клипче за нея, но поне ще го снимам, за да видите как изглеждала. Тук са доматите, които най-сетне започнаха приличат на леха с домати. До тази сутрин изглеждаха като леха с бурени. Обаче успяхме с помощ малко да вържем останалите. Тъй че тук нещата са що годе добре. С тиквите нещата не вървят добре, защото все още няма нито една тиква. Има цвят колкото си иска човек, обаче са мъжки цветчета. Ей, такива, които нямат тикви на върха си. Докато, ей, тук има даже отворени. Има и такива, които са женски. О, това е за бране. Малко бако. Има и такива, които са женски. Мога ли да покажа някое? Те са кът, така да се каже. Не знам защо, обаче са доста малко. Ейте, това тук е такова. Това е женско и си има малко плодче. Това ще цъфте, ще се отвори и ако може да се опраши някоя пчела, мравка или пеперуда, ще може да стане тиква. Точно до него мога да демонстрирам с тиквичка. Ейте, тази тук е било точно такова цветче и вече се опрашила, защото е почнала да расте. Тъй, че това е най-вероятно следващата тиквичка, която ще откъснем. Те работят по точно същия начин. Ето един мъжки цвят на тиквичка. Няма тиквичка на него. Обаче на женските, както виждаме, има. Не мисля, че постигам огромен успех с тиквичките, обаче мога да покажа нещо, което не очаквах да стане. Бях се отчаял, бях се отказал, бях се предал окончателно. Ейде, това тук е първото доматче от сорта Сърцето на Албенга. Другите домати се вървят добре. Ей, тук гледайте какво става. Домати тук при това едри. С Сърцето на Албенга обаче нямах никакъв успех до сега. Сега вече имам една бройка. Това сорт просто не е за мен. Ейде, тук чушките не мисля, че се развиват прекалено добре, но определено няма сме капа от към чушки. Едно от нещата, на които възлагам големи надежди, са сладките картофи, защото, както може би знаете, аз имах много повече разсад, отколкото очаквах. Продължавам да го разсаждам. Има супер много сладки картофи. Ще видим какво ще стане с тях. Това е резенето или фенел или копър за глави, който днес за първи път пробвах.
Чупих си малко от листото, има вкус на копър и мастика, което е точно това, което очаквахме. Вече земната ябълка е висока почти колкото мен, което е чудесно. И ето тези кофи наседих още сладки картофи и фенел, защото те просто нямат край. Вече сме отзад, където имам значителен прогрес с зеления фасул, защото успях да му сложа притки или колове. То още не се е захванал за тях, но това е нещо, което напълно сериозно очаквам да стигне догоре. Ще е много интересно за гледане. Ето ги царевиците. Царевиците изостават спрямо царевиците, които видях из цяла България по време на екскурзиите си през миналите 2-3 седмици. Нашите са много назад. Но то вече няма зима, тъй че мисля, че ще изкараме нещо от тях. Абсолютно няма сме капо. Тук малко поизчистих ягодите. Това са ягодите, които виреят в сянка и не дават плодове. Затова моята надежда е да взема от тях клончета, ластари и да ги пренеса отпред. Ето тук, може да видите, имаме много успешно прихванато в шише и ще ги преместя на слънце. До тях са краставиците, които най-сетне дават някакъв напредък. В коментарите писахте да не ги пипам. Те вече не се налагат да бъдат пипани, те вече са достатъчно големи, че да мога да ги показвам и без да ги пипам, което е много добре. Това е в разлика с пъпешите. Краставиците, пъпешите, дините, тиквите и тиквичките работят по един и същи начин с мъжки и женски цветове. Ето това е женски цвят на пъпеш, понеже има малко пъпешче. Женски почти няма. Има и такива мъжки, това са мъжки цветове, те нямат малки пъпешчета. Тук при пъпешите, ей това е женско. Тук при пъпешите същия проблем, като при тиквите и тиквичките. Обаче, може би най-интересно нещо, което мога да ви покажа днес и с него да приключим, напредъка с аронията. Аз изчистих аронията горе-долу от храстите. Много хора не обичат да ядат арония, защото е много кисела, направо кара хората се задушават. На английски се нарича chokeberry. Аз обаче нямам такъв проблем с това. Била много полезна, много антиоксиданти, много не знам си какво си, що си. Мен обаче просто ми харесва на вкус. Поради тази причина аз искам да я размножа. Понеже тя е тук от години и не съм я седила, аз питах баба ми, тя каза, че я е наседила от една единствена клечка. Което значи, че от клечка нещата могат да станат. Обаче, аз видях нещо друго в интернет. И това е, че могат да се режат връхчетата на клоните над самите плодчета, дори през лятото. Защото плодчетата, действително, цветовете, преди да вържат още, бяха на края на клоните. И това означава, че всичко над тях е растеж от тази година. Това са нови клони с нови листа. Те могат да се отрежат. Добре, може би не това, защото тук има плодчета. Те могат да се отрежат и да се намажат с хормон за растеж на корени, което аз ще го правя за първи път, и да се сложат в почва. И понеже аз доста искам да спася онази капина, която се рязах отпред клончето, искам да дам шанси на аронията, защото действително аз и я ям. Това ще направя и може би ще има видео за това. А за днес това е всичко, което искам да ви покажа. Благодаря ви.